Вече! А, Чао, Жоша! А? Не съм сигурен капан тук на нашите сиамата, така. Пи си тук ленце, така, мая. Окей? Опитам просто да се прави на идиот, така, не съм сигурен какво правим сега тук, Да, значи, чура просто не съм сигурен какво правим, така. Дай! Ай! Така... Сега показах малко какво значи да се прави на пияни, да се прави на идиоти и не бих искал да повече да пробвам, защото се чувствам леко тъп и леко се чувствам странно. Както виждате, мога да играя всякакви роли и не е проблема просто да говоря, ето, просто обърквам се, просто защото говоря 3 езика и в момента съм малко объркан. Окей, това все пак е просто нещо като може би нещо като шоу или нещо подобно. И както казах, извиняйте, чувствам се леко объркан, защото тук си приемам винце и се правя идиот. Както се казва в YouTube. Окей, мерси хора и пак мога да се видим.